Здравейте от DN Auto! Днес ще правим Ford F-150, който е с 3.5 EcoBoost двигател. Ние сме правили такъв автомобил, само че сме правили Raptor 3.5 EcoBoost. Разликата между този и предния, който сме правили, е, че този е първа генерация, автомобил е по-стар. Тук вече не е с двойно впръскване, е само с директно впръскване. Подбрали сме газова уредба Stack, електроника, редуктори, Magic Compact 2 броя ще сложим пак, защото автомобилът е турбо и изисква доста дебит на гориво при ускорение. Ще ползваме бързи инжектори Magic най-вероятно и по този начин ще направим автомобила. В момента започваме с базово определени местата на компонентите, малко по-късно ще покажем и по-развит монтаж напред с доста по-монтирани неща и как се правят някои от основните настройки. Вече напреднах и с монтажа, монтирахме редукторите, разгледали сме инсталацията на бензиновия компютър, определили сме кои са ни кабелите за прекъсване на инжекторите. В момента пускаме захранването, тук ще вържем масата, ще си хванем плюс от акумулатора, защото тези уредби имат доста така сериозно потребление на инжекторите и трябва да бъде стабилно захранването. След като направим инсталацията, монтираме смукателния колектор, който пробихме и сложихме тръбички и сме готови за тестване. Вече сме готови с автомобила за монтиране уредбата механично. На пътя сме, настройваме нещата. Както казах и съм казал в различните видеа, има различни видови газови уредби. Тази е от типа уредби, която работи с готов файл. Или основните емулации на инжектори и налягания са направени от производителят на уредбата. Мога да покажа как се случват нещата. Имаме си код на двигателя. По предписание ние правим 3.5 EcoBoost Ford, но производителя казва, че файла, с който ще работи тази кола е 2.7 Ford Nano EcoBoost. Активираме този файл, след това правим автокалибрация, която се прави на място и излизаме на пътя. Следиме параметрите, както виждате тук. В момента имаме вече настроена уредба, което има правилно смесообразуване, понеже е доста мощен двигателя и е 6 цилиндров и не са недостатъчни инжекторите, не могат да изпръскат достатъчно гориво на максимални обороти, се налага една малка корекция. Пуснали сме 10% след 10 милисекунди след максимални натоварвания, сме пуснали една малка част гориво, която да компенсира. Защо го правим това? Я подай газовата. Виждате, след като колата вдигне високи обороти и отиде в големи натоварвания, времената стават максимални газовите, 21-2 стига. И това е лимита на газовия инжектор. За да не работи газовия инжектор извън лимита си, ние сме пуснали бензин толкова, колкото е необходимо да държим газовия инжектор на лимита си. По този начин инжекторът няма да се повреди и колата няма да остане без гориво. Ще получава постоянно достатъчно гориво, така че да не обеднее и да не се повредят билото клапани, котела и такива части по двигателя, които са
подложени на риск при висока температура. Както съм обяснявал, високата температура се появява вследствие на опетнените смеси. При турбодвигателите, когато автомобилът е с бедни смеси, се получават тези неща. Имаме още един направен автомобил директно в пръсване на газ. Този път сме го направили с так. Ако ви харесват нашите видеа, последвайте ни. Приятен ден!